срещни, уважаеми гости. Нека посрещнем сборни аплодисменти, виновниците за тази годишното тържество, 12-ти А-клас, с класен ръководител Ивета Димитрова. Васил Април. Thank you.
Николай Христов от 12-я сдава националното знаме на Стилиян Иванов от 11-я да го пази чисто и неопетнено. Димитър Ангелов от 12-я сдава ученическото знаме на Търговската гимназия на Георги Александров да го пази чисто и неопетнено. Когато стискаше в знак на поздравление лапата на всеки един от нас,
за всекидневното Do you speak English, true or false и за пазеното ни Smile Kids на госпожа Даниела Андрова, за хилядите шеги в часовете на господин Илиев, който на външен вид беше сериозен, но нямаше и час, който да не се посмеем. Той с прости думи обясняваше причини за войни, исторически факти, богини, събития, географски явления, дори и футбол. Имахме децата да се посмеем за кладата на Жана Радър, псевдоним на Жана Дарк, измислен от един от нас, и поводът за Първата световна война, атентата в Сарафово, Бургаска област. Ще се сещаме и за класните, които набързо сменихме. За госпожа Рая Неткова, която за кратко с благия си нрав стана също като наш родител. За госпожа Мария Цекова, която толкова ни помагаше и толкова много упростяваше ненаучени уроки. И на наш прост език, наречените двойки. Не знам точно какви бяха тези философии на Ницше, Аристотел и Зигмунд Фройд, но явно ги разнищихме. Следващата класна е госпожа Надя Милева, при която само да се свирне със свирката, ще скачеш. При нея правилото беше: няма не искам, няма не де. Щом съм свирнала, ще бягаш дете. Така и беше. Хайде скок дължина, бягай 300 метра сега, хайде после и бъргавина, давай, че те чакам в коста. Като се сетим, обаче математиката си я бива. Тези по аксиоми, косинуси, синуси, пирамиди, фараони и теореми за милиони почти нямаха научаване. Но криво-ляво ги научихме и при госпожа Галя Цветанова, и при госпожа Иляна Горанова. Сложна беше схемата и с статистиката при госпожа Виолета Георгиева, за която можем да ви пожелаем само и нека Господ бъде с вас. Ще разберете сами. А за българския литературата да не говорим. То там ставаше една комбинация от фериал, турските сериали, Абат Фариал, романа Граф Монте Кристо и класната питалите Кеска се, нещата не отиват на добре. За тези 5 години учителките ни смениха много бои за коси, но това естествено е в кръга на шегата. Шегувам се. Не се шегувам. Теорията е сложна материя. Много гъби за триене на дъска сменихме, които бяха търсени в последствие от останалите класове и това стана с професионалната намеса на Иван Дашовишки или по-известен като беше възможно. Имаме много други приятели, сред които най-горяващи с присъствието станаха Иван Христов Демби или Джамби, по ваше управление. Николай Христов Бици. Без тях всички весели моменти, просто нямаше да са моментите на 12-тия клас. Всички ние тук, от най-ляво до най-дясно, създадохме такива моменти цели 5 години. Всички ние създадохме едно голямо семейство и вие сега сами го виждате. Сълзите кът от очите ни, но те не са нито от мъка, нито от радост. Те са комбинация от спомените, които никога няма да забравим, от усмивките, които се научихме да не сваляме и от уроците, за които се научихме. Благодаря ви. От випуск 2015 днес училището свършва, за да започне един нов етап от нашия живот.
ние изкачихме едно стъпало от безкрайната стълба на знанието. Неуморният ни труд беше възнаграден с отлични, много добри и добри резултати. Този ден е тънката граница между доброто старо вчера и новото, неизвестно утре. Към този ден ще се връщаме след години, уморени и повехнали от живота, за да докоснем чрез спомена незабравимото детство. Защото всеки от нас ще се поеме по своя път, който води на някъде, но винаги ще поглежда назад, защото там, между светлите стени на класните стаи, е оставил частица от себе си. Скъпи абитуриенти, днес трябва да кажем довиждане и на тези, които бяха до нас през тези 5 години, нашите учители. На вас, скъпи учители, дължим зрелостта си. Вие ни поведахте по трудните коридори на знанието. Вие ни напъствахте с усмивка и укор, но най-вече ни показахте, че за да успееш, трябва да се бориш. За да помъдрееш, трябва да не се страхуваш да грешиш. И ако човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му, тогава да тръгнем към тях, за да ги превърнем в реалност. Нека да достигнем своя връх, не най-високият, а най-желаният. Нека да тръгнем с усмивка напред към нашето бъдеще, където запазено място имат само най-смелите. Търговска гимназия Васил Прилов ни изпраща, за да дойдат на наше място други, които ще живеят 5 прекрасни години, изпълнени с емоции, отговорности, смях и сълзи. Тук те ще се срещнат с хора, които ще променят живота им и ще се осъзнаят като личности. Понякога ще им е трудно, много трудно, но ще дойде и ден, в който ще се осъзнаят, че всичко си е струвало и ще си спомнят за учителите си с дълбока и искрена признателност. А вие, скъпи учители, ще ни липсвате. Ще ни липсва доверието в нас, обичта, с която превръщате лудориите ни в отговорност, търпението, с което ни учихте, че животът е път и цел. А имаш ли цел, ще намериш и пътя. Затова на този така бленуван, дълго чакан и желан ден, със сълзи на очите ви казваме благодаря. Може би е неестествено за вас, защото рядко от 10-ти клас изпраща 12-ти. Е, сега се налага. Може и да се получи. Знаете ли какво означава VIP? VIP-овете са тези, които ще представим. Те не се определиха като такива, бяха определени от другите ученици. Може би от завист, може би от възхищение, може би... Когато бяха в 11-ти клас, разбраха, че могат да се изпратят сами. Включваха се във всичко, без да имат претенции. Имаха само една цел – да бъдат най-добри от добрите. Винаги трудна задача. Но се справяха. Последната им роля в Търговска гимназия Васил Прилов, град Черлен бряг, е ролята на завършващи на абитуриенти. Какво става? Кои сте ние? Кои сме ние ли? Ние сме орисници. Ние не казваме какво ще стане, а какво да стане. И каква е разликата между прачките и орисниците? И го наричат предсказък на съпата. От мита за наречниците и техните функции произлиза вярването, че животът на човек е предначертан и предвещаното не може да бъде избегнато. Оттам идват и поговорките от типа «Така му било писано, това му било наречено». Днес сме тук, за да определим бъдещето на тези млади хора. Понеже имаме добри намерения, нещата ще станат такива, каквито кажеме ние. Познавате ли картите на съдбата? Ако не сте се срещали с тях, днес ще се запознаете със своята карта. Във всяка една от нас има по 9 карти, на които от едната страна е вашата характеристика. Слушайте внимателно и се опитайте да откриете себе си. На обратната страна на картите, всеки от вас ще открие мъдри мисли, мъдри хора. Този човек е известен. Един от най-известните в класа. Гледа другите отгоре. Но не защото е горделив, а защото просто е висок. Че част от виповете вече се знае. Голям проблем за него и притеснение, когато чуе името си. Когато чуе фамилията, се успокоява. Учите да работят с него. Този човек ще изучава икономическа дисциплина,
както предпочита място, предпочителното място ще е Стопанска академия Димитър Ценов. Танцът ще бъде негово хоби и развлечение. Да осъществи мечтите си. Да запази усета си към красивото. Да се занимава с това, което му достави удоволствие. Това е бъдещето ти, Ники. Така, човекът, който носи това име, е благороден. Това казва гръцки език. Благородството ще последва навсякъде. Да успява всичко, защото до сега е успявал. Международни икономически отношения е специалността, към която се стреми. УНСС е мястото. Да бъде там, защото участва много, печели много, като разчиташе само на качествата си. Евгения, благородно! Тя да стане икономист. Финанси или счетоводство и контрол са нейната цел. Стопанска академия Димитър Ценов е предпочитано място. Ще се старае повече, отколкото си мисли, че може. Ще се справи и ще постигне успех. Изисква се много желание и воля, а този човек ще се справи. Бетина. Този да стане филолог. Ще се обучава в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Ще бъде воден от любов към литературата и ще стане много отговорен към собствената си съдба. Антуанета. Мисля, не винаги редни неща, но си намери пръстника едва в 12-ти клас. Матурите са най-близкото препятствие, а когато прескочи, ще мисли за следващото. Иван Башовишки. В една държава трябва да се постарае. Когато трябва да се справя сама, тя ще се научи да бъде отговорна към всичко. Името ѝ означава победа. Тя ще побеждава. Този човек е красив, интелигентен, знаещ и можещ. Да се справи с всички изпитания на живота, с търпение и финес. Ще избере правилната посока в живота, воден от мъдростта. Науката ще го изведе в желаната посока. Ще се обучава в Стопанска академия, град Свищов. Василена. Много хора твърдят, че обичат мира. Но някои от тях са воинствени, нападателни, решителни и пробиват, защото са убедени в своята правота. Истина е, че цветето символизира мира. Никой не може да убеди в нещо, дори когато истина, ако противоречи на нейните представи. Качествата, които тя има, се превръщат в предпочитан за общуване човек. Различните, като поведение, никога не оставят незабелязани. Понякога неразбрани, но не и незабелязани. Те си помнят от останалите като хората със собствените си. Цветомир. Следващия герой е тих, спокоен, поне видимо, дисциплиниран, отговорен, разбиращ и готов да помага. Името е славянско и означава красива и умна. Значението на и финес, чувствителност, доброта, стремеж към хармония с околната среда, романтичен мек характер, ефективността и практичността много често е просто поза, за да се скрие истинската същност. В лекота, комуникацията, възможност за бързо установяване на контакт, реално възприемане на реалността, единство с природата, творческа личност. А. Символ на начало. Силата и желанието да започнеш нещо и да го осъществиш. Желание за духовен и физически комфорт. Името Ива означава върва на руски. По подобие на Калина, Малина, Магдалина, плюс Ива, Става и Валина.
Името на този човек е свързано с богинята на плодородието, на майката Земя в гръцката митология. Съществува от 11 век. Той е силен, да бъде силен. Той е интелигентен, да бъде все по-добър. Той е отговорен, да бъде целенасочен, съобразителен, находчив, защото ще отиде в училище, което предвещава униформа. Дали ще бъде юрист, полицай, пожарникар, решава той. Димитър. Следващата карта показва човека, който е таинствен, загадъчен, с голямата си част непознат за другите. Интересът към математиката подсказва, че е човек на логическото мислене. Получава награди и признания за успешното си представяне в различни състезания. УНСС ще бъде предпочитано училище. Вариантите обаче са много. Решението е в ръцете на самия човек. Хората с това име празнуват имен ден на 1 септември. Моника. Пътя. Може много, стреми се към много, но понякога се колебае. Дали да бъде Велико Търново, а там са две висши училища. Дали да бъде Габрово, където живеят най-остроумните хора. Дали да бъде София, още не знае. Хамлетовият въпрос го трезае, но решението ще се намери. Бъдете сигурни. Името на този човек казва, че той обича мира като отношение между хората. Някой път влиза в противоречие със собственото си име, но да успее е неговата съдба, да се докаже, да се занимава с това, което той обича. Миролюб! По име е морски, по зодия стрелец, по призвание ловец. Част е от двама, целта му е голяма. Спорт и наука го доведоха до тук. Много състезания спечели, но днес има по-близки цели. Да стане студент в УНСС. Марин. Името на този герой с малка промяна в значението и го от гръцки език означава победител на народи. Той е човек, на когото липсва нахалство, претенции за превъзходство, прекалено самочувствие, желание всички да му се възхищават. Но не мислете, че той няма качествата, които го правят предпочитан за компания, знаеш ли можеш, добър икономист, интереси, които не са в областта на математиката или географията. Човекът е историк по природа. Знае, че който няма история, няма бъдеще. Знае, че всичко се доказва чрез проучвания и разкопки. Нека се занимава с науката, която се занимава с материалните паметници на миналото. Да стане археолог. Мечтаното място е Софийския университет. Никола. Името на този човек ще остане тайн, поне за сега. Нека той стане икономист, да завърши УНСС, да си избере посоката, по която ще поеме. С чар и интелект да запленява хората около себе си. Той е красив и умен, находчив и съобразителен. Умее да убеждава другите, че е прав. Нека да успее. Боян. Следва и води напред живота. Този човек да стане икономист в областта, която сам си избере. УНСС е вече превзета крепост. Следват другите, които ще донесат успешен завършек на висшето образование. Анна. Този човек гледа надалеч. Неговите желания са свързани с обучение в чужбина, Холандия. Интересен факт е, че той вече е студент преди да завърши средното си образование. Това се дължи на качества, доказани през 5 години, в които той се обучава в Търговска гимназия Васил Априлов. Когато фактите говорят, никой не може да ги спори. Николай Лески. Основна
характеристика на този човек, особено напоследък, е усмивката. Смее се, усмихва се. Смее се, усмихва се. И на въпроса, какво прави, той отговаря, че необяснимо за него му е смешно. Има и друг период, в който беше преследван от обвинение, че е виновен за всичко. Явно смехът е компенсация за това. Иван Христов. Този човек носи име, което идва от европейски през гръцки и означава Бог и милостив. Името е известно от 10 век. Едно от най-популярните имена не прави хората еднакви, защото качествата им са различни. Софийския университет Свети Климент Охридски е мечтаното място, защото там ще изучава софтуерно инженерство. Този човек е бил малък на ръст, но с годините е пораснал не само на височина, но и в интелект. Любовта към работата и усвояването на уменията, които ще ни служат, подсказват правилния избор. Това е първият Иван. Иван Вълков! Името на този човек идва от гръцки език и означава венец. Той опровергава виждането, че рядко се съчетава в един човек красота и интелект, особено ако става дума за жена. Има свои приоритети. Осъзнава, че трябва да приемеш някои неща, ако те не зависят от теб. Когато решението е в твоите ръце, трябва да го направиш. Изборът на училище съвсем не е случайен, защото образованието ще продължи в същата насока. Че що? Да бъде, да успее, да се пребори. Стефани. Името на този човек подсказва неговата съдба. Славата да го води, поради качествата, които притежава. Позната на всички с впечатляващото качество – красота. Стопанска академия, град Свищов, е предпочитаното място за продължаване на образованието. Да се справи успешно, да е отговорна за себе си. Успех! Когато е получила името си, е приела съдбата си, римската богиня на Ово. Придружавана от диви животни, слък и колчан стрели, бродила през гори и планини и заедно с планинските нивки. Закрилила младите на омъжени жени и безпощадно наказвала смутителите на момичката непорочност. Специалността администрация в УНСС е да бъде сбъдната мечта. Сериозна и подготвена, организирана и задълбочена, решителна и справедлива. Такава да бъде винаги. Този човек е силен, постоянен, отговорен. Това са качествата необходими за икономист. Специалността международни икономически отношения да го обведе в Стопанска академия Димитър Ценов, град Свищов. Да успее да докаже, че човек може да бъде успешен, когато разчита на собствените си способности. Галина. Това име идва от староевропейски и вероятно означава любима, желана. Според текста на една песен, всяка втора жена на света се нарича точно така. Забавна и красива. Понякога нерешителна, усмихната, но понякога замислена. Иска да се занимава с икономика, но като избере висшето училище, ще се справила с половината работа. Остава да учи и ще учи. Който иска да успее, ще успее. Мария. Марс дава името на този човек. Осъзнал своите приоритети, той знае какво ще учи. Международни икономически отношения в УНСС. Да успее да реализира всичките си мечти.
да разчита предимно на собствените си сили, да бъде отговорен, да бъде Мартин. При този герой те са в унисон. Красива, мила, усмихната, смерки на манекен, предпочитана за компания, защото знае много и е склонна да помага когото на всеки. Това е тя, Цветелинка. А сега нека дадем думата на госпожа Димитрова. Чакайте малко. Искам нещо да кажа на всички ученици от 12-я клас, които завършват тази година. Едната от туристниците я познавате. От два дена насам се запознаха с нея може би трима човека. Двете момичета от 10-я да. Това е Цезарина Иванова, която завърши 12-я клас. 2008 година, която е математик на випуска, не на класа. Там бяха три класа, тя е математик на випуска. Тя дойде и ми помогна. Доказват нейните качества. Може ли малко тишина, не искам да се надвиквам за последен път. Става дума за това, както тя дойде след толкова години да ми помогне, много ми се иска да правите и вие същото. Защото сте ме виждали как викам, чували сте всичко, което мога да ви кажа, обаче аз си мисля, че има един хубав клас. И този клас стана със здрава ръка. Вярно ли е? Липсата на здрава ръка не гарантира нищо добро. Тях няма време, с тях съм била само една година, но това, че поддържаме толкова години връзки и тя дойде да ми помогне, мисля, че е достатъчно доказателство за качествата моите и тях техните, също както и вашите, надявам се да стане. Зио мио